Ангас Гън. Мнозина сочиха Ангас Гън като един от ключовите фактори за Норич и неговото представяне конкретно. Просто защото Ипсвич е с най-доброто нападение с 84 реализирани гола. И Ангас Гън е от огромно значение за този двубой. 28 годишния вратар има 9 мача за националния отбор на Шотландия, има 10 чисти мрежи този сезон. Всички на Керол Роуд се надяват Ангас Гън да има своя добър ден, така че да е сигурен на вратата, защото рано или късно Ипсвич ще натисне. В това са убедени всички. Вече въпросът е какво ще се случи, когато това стане на игрището. Още една атака тук. Сам Маккълъм опита да пласира подаване напред. Позицията на Сам Маккълъм от началото на матча е интересна. Сега да видим тази възможност за контрадействия. Не можа